Здравейте хора, това е Билиард и сега ще направя клип с едно момче, казва се Галин. Ще пробваме да направим 21 от 0. Окей, ето го и той. И той ме помоли да направя, да не може Тиро да направим един клип, да направя 21 от 0. И аз казах, окей, Гало, ще направим. Окей хора, сега ще видите как Undertaker прави 21 от 0, ама аз ще се оставям. Да. Добре. Трябва да се оставим, иначе няма да направи 21 от 0 скоро. Той купай сега. Какво правиш, Гало? Майка ти. Добре. Окей, започваме. Той е написал, окей, започваме. Аз му казах, окей. Дано да бъде по-малко от 15 минути този клип, защото 21 игри да направя. Ще бъдем трудна работа. Клипът сигурно ще бъде над 20 минути и направо не знам. Окей. Вкараш своите, а ти, братле. То що ме нарича едно, аз искам първо да вкарам, защото те първо ни вкара. Бисо газа, косо. Ще ми каза той едно. Аз го казах, правя клипове. Той ми нарича едно. Ми каза само едно, да не направим 20 от 0. Искаш ли, брат? Сега те ебавам газа, няма да направим никой 20 от 0. Базикам се, ще направим. Само да направим. Сега се досва пучката долна. Чай да му напиша по скайпа с Fox, бе. Окей, написах му с Fox. Ако бях му звънал по скайпа да приказва и той, нямаше как, защото прав се е бъгав. И като прикавам скайпа и играя някоя игра. Само скайпа се вижда как говорим. И той беше дама първата игра! Undertaker е 0-0. Продължаваме, хора. Да, правя коментар. What the fuck? Кой топки кара, бе? 2 топки. Брат, вкарвай. И по-бързо, защото ще ми отнеми да кача този клип в YouTube над час. Няма да успи да вкара така. Няма да успи. Казах ви, не успя да вкара. Какво? Да, моята вкара. Baby! Къде са твоите топки? Къде са? Да, ще вкарам черната направо. И готово. 2-0! С Undertaker! Клипът ще бъде дълъг, хора, и направо не знам. Къде е твоята топка? Беби! Трябва да карам черната топка и готово. Дано да ви хареса клипа как Undertaker Галин прави 21 от 0 за Грубаря. Това е почет към Грубаря, защото той е Галин Владимиров. Владимиров е голям фен на Undertaker. Undertaker! Пък аз съм за скалата. Скалата! Скалата само, бе! Ама Undertaker е най-добре кичистейче ми. Не мога да се сравня с скалата, хора, не може.
Нищи Undertaker на 54 години. Oh yeah, baby. Трябва да вкарам черната, но не мога. Не мога ли вкарам просто. Yes! Вкарах я. Окей. Грина ноза Undertaker! Продължаваме. Ай бе. Undertaker! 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 Оф, Гало. Стига си писал по скайпа, бе, братле. Бе, стига... Как да вкарам? Не мога ли да вкарам тази черната? Карай. Майка ти! Гало, трябваше да вкараш бялата, за да отиля черната. Таки майни. Да пиша по скайпа. Вкарай бялата, за да вкарам черната. Окей, пишем, ама тос са прави на идиоти. Гледайте го, е. Гледайте, аз му пита той. Вкарай бялата, за да вкарам черната. Ама сега не мога да я вкарам тече. Не ди вкарва сега бялата, бе. Как ще вкарам черната, а? Как ще я вкарам? Ей, сега я вкарай. Ай сега, брат, вкарай я. Точно ти. Ко правя аз, вече ми лаги? Окей. 3-4-0 за Undertaker! Окей, само не ди вкара сега бялата, защото черната ни е в... Не мога да отсега. Сега не ди вкара... Да, вкарай твоята, вкарай. О, да, бейби. Братле, не трябваше сега да го правиш. Аре, брат, сега. Братле, вкарай сега бялата. Бялата вкарай, бе! Абе, братле, трябва да ти каза, ти пиша по скайпа си. Абе, ти какво правиш, бе, братле? Сега накрая ще го излигава, като стане 20-0, ще го излигава и ще вкарам вече моите. Махдафака! Ай сега, брат, вкарай пак бялата. Не, той не може да вкара. Майка ти. Сега. Братле, браво ти е. И готово. Bad news, Undertaker! Все едно аз отсили. Все едно аз замахнах с поръчката! Поръчката! Oh yeah, baby! Oh yeah! Сега карай! Натъчните на от лице, бе, братле! Какво правиш, бе? Не, само така, Майка ти! Вкарай бялата пак. Ще успия. Бялата вкарай! Бялата, бе, брат! Какво направи сега? Как да ви вкарам? Как? Еми не мога, брат. Що правиш ти сега? Ти? Да, точно ти.
Какво направих? Нищо не съм. Добре. И сега ще стане 6-0 за Undertaker. 6-0 за Undertaker! Иха! Вкарах 2 топки. Аз вкарах всичките топки, бе. Ой, колко съм луд. Колко топки вкарах? 1, 2, 3, 4, 5. Рекорд. Това е мой рекорд. 4 топки не вкарам. Не мога. Окей, брат, сега я вкарай. Сега вкарай бялата. Не. Колко? Добре, пак става, споко. И готово. Колко на колко? 7-0 за Undertaker! Oh yeah, baby! Иха, 2 топки. Ама моят рекорд е 5, тъй че... Йоу! Йоу! Добре, братле, ари по-бързо. Не дей вкарва още бялата, защото няма как да отсея черната. Карай са, бе, братле, манце, клабукля. Не дей, няма да успя. Не дей! Точно те, бе, умник. Браво. Awesome Undertaker! Йоу! Майка ти. Какво правиш? Окей. 9-0 за Undertaker! Продължаваме. Давай. Не, какво прави сега? Давай. Мога да спри играта на пауза. Не мога. Окей. Успя ли? И успях. Да ви вкарам. О, да. 10-0 за Undertaker! Йоу. 10-0. Още 11. За сега сигурно са минали 5 минути. Или пак повече. Никой не знае колко минути са минали. Йоу. О, да. 11-0 за Undertaker! Майка ти, бе, защо вкара черната? Добре. Успокоих се. Да. Добре. Сега, брат. Да, ще вкарам, споко. Как ти да ни я вкарам, бе? Майка ти шума на нева. Ами, охя. Майка ти. Нищо. Добре, братле, ай по-живо, бе, брат. Не, да, то ще.
Не точно така, май. Чай, ще пробвам пак да я вкарам. Не успях. Удари пак, удари черната топка пак. Пак удари черната топка. Как ти да не оцеля, бе? Мръдни черна топка. Не, да, точно нататък. Точно нататък. Малко. Не е силно. Не е силно. Окей. О, да, бейби. Undertaker! Yeehaw! Two. 1, 2. In the bells. Oh yeah. О, да. Добре се развиват нещата до сега. Окей. 13 това е за Undertaker! Правя 6. О, да. О, да, бейби. О, yeah. Сега няма да мога да вкарам. Няма да мога да вкарам. О, мага! Како е? Изобщо не бех... Изобщо не беше оцелила дупката, майкаре. 14-0 Undertaker. Вкарай бялата. Не дей вкарай бялата. Бялата вкарай, бе, братле. Не дей вкарай бялата. Бялата вкарай. Моля те. Точно така. И сега кой без прицел? Браво, Галина, трябва да караш първия път бялата. Брат. 14-0. Браво за Undertaker. Не, пак не стана, бе. Остана, бе, супер. 15-0 за Undertaker! Още 6. Извинете. Много се извинявам за това, което направих преди малко. Извинете. Това, което направих преди малко. Извинете. Йоу. Извинете. Йоу. Браво е. 16-0 за Undertaker! Йоу. Undertaker. Карай черното, бе, братле. Йоу. Не дей вкарва бялата. Ти, то ще. Браво е. Внимавай. Абе, момче, няма мога да вкарам сега. Чули, бе, бате? О, да, ще успея, бе, брат. Тако прикалам. Ето е, успях. О, да. 17-0 за Undertaker! 17-0 за Undertaker. Окей, продължаваме. Трябва да стане 21.
Като просто стана чист. Ти от ли си е? Като просто стана военен. Това ми е мечтата. Не, какво правя се? Чакай, какво правя се? Баха се казат нещо. Ще го вкарам моята майка, ре. Да, брат, ще я вкарам. Какво се прави ти то? Да, бе, приятеля. Ти ли си е? Не съм от. Окей. За кого се прекам сам? Да я знам. Добре, мъквай. Окей, мъквам. Ай, мъче, братле. Добре, мъкваме. Аре, бе, брат, мъквай, бе. Карай бялата, бе, братле. Карай бялата, бе, гаро. Оф, братле, защо направи така? Защо направи така, тъпта? Какво направи се? Да те питам аз. Какво направи? Какво направи, бе, галине? Галине? Защо правиш така, бе? Отнима време, бе, братле. Ай, вкарай бялата! Вкарай бялата, бе! Вкарвай. Пишем по скайпа да вкарва бялата. Не дей сега. Сега не дей я вкарва. Не дей сега я вкарва, бе. И ай сега вкарай. Да ще пробвам нещо. Да, точно така, право. Не толкова леко ли? Аз му казвам не толкова леко, той удря леко. Добре, още 4 точки. И станал е шампион. Шампиони. Майка ти. Успях. И това е. 18 за Undertaker! Продължаваме. Изморих се за приказвам, сигурно минали са 20 минути, 100%. 100%. Аре, карай черната, бе. Eminem. I'm Eminem. I'm Eminem. О, да, бейби. И това е. 19 да 0 за Undertaker. Още две. Брат, още две. Какво направи? Не, нищо не знам. Какво правиш, бе? Ей, Гало, не дей забавяй играта, защото повече време ще се скачва в YouTube клипа ми. Има мързирало кача, ако още ти правиш. Няма кача никакъв клип, братле. Казвам ти, ама ще го кача нещата си, защото съм пич. Окей, брат, сега вкарай бялата. Мом да моля. Вкарай бялата. Бялата вкарай! Няма да приказвам просто. Няма да приказвам, бе. Аз му пиша да вкара бялата той. Виж го прави! Най-после, бе, братли! Най-после! Окей. 20 от 0! Още една точка и това е! Окей. Още една! Още една точка и ще празнувам. Ще дигна една ракия. Ще дигна една бира. Ти оти си, бе. Ще дигна някакъв... някакво питие. Нещо коса. Йоу. Бялата вкара, бялата.
Карай, не забавяй. Не дей забавяй играта. Не дей забавяй играта. Карай бялата, бе. Ай, човек. Окей, пак става. Окей, хора. След 3, 2, 1 и... Undertaker прави 21 от 0. Бие CM Punk и печели. И това е, хора. Защо пак искаш регалине? Няма. Окей, хора, това беше от мен и Гало. Undertaker и Eminem 1001. И забравяйте най-важно, което е да се абонирате, да ми харесате клипа. Чай, че ще задава дъвката ви. И да харесате моя клип. Окей, хора, това беше от мене. Чао.